Когато преди месец пътувах за първата си среща с героите от следващата ни история, нямах дори бегла представа, че пътят към Попово ще ме отведе право при слънцето. И то не при едно, а при цели 2 слънца, затворени зад едни от най-искрените сини очи, които някога съм срещала. Донка и Божидар са 2 приказни души, които се раждат на тази земя с ограниченията на човешкото тяло. И двамата страдат от рядък генетичен синдром, който прогресира. Освен способността им да се движат, те вече не могат и да говорят. С много конкретна молба, за тях ни писа Светлана Пантелеева от Попово. Нека я посрещнем сега. Здравейте, Светлана. Много благодаря, че сте тук. Заповядайте. Светлана, ти си психолог по професия и вероятно работата ти е провокирала първата ти среща с Дони и Божидар. Или как стана това? Ами, аз Дони и Божидар съм ги виждала още преди да започна да работя с тях и ми правиха едно много добро впечатление, носиха ми много положителни емоции, когато виждах тази майка с 2 дечица, като тя возеше едното в количката, по примитивен начин отпред стоеше една дъска, на което слагаше и другото, и тя ги разхождаше из града. И отначало тази картина би стреснала хората, но когато виждах техните усмихнати лица, това ми носеше много положителен заряд и на мене. Впоследствие започнах да работя с децата и ги опознах повече и ги обикнах. Няма начин човек да не ги обикне. Има ли нещо в духа им, което те заразява като човек? Въобще, те са толкова слънчеви, прекрасни деца са. Прекрасни деца са. Много хора наричат тези деца различни деца, децата с увреждания. И те действително са различни. Но искам тук само да цитирам нещо съвсем кратко на един такъв различен човек с увреждане, също мой приятел. Той казва така: ако всички цветя бяха като едно цвете, как бих набрал любимия букет за любимия човек? Ако всички песни, всички птици пееха като една песен, как бих аз познал моята любима мелодия? И ако всички хора бяха еднакви, то какъв бих бил аз? Прекрасно е да си различен. И наистина е прекрасно да си различен. И аз мисля, че трябва да спрем да се опитваме да уеднаквяваме различните хора с нас. Ние трябва да се научим да ги оценяваме, да виждаме техните качества и да бъдем щастливи редом с тях, да им подадем ръка и да стоим твърдо до тях. Светлана, с каква идея потърси екипа на Предай нататък? Потърсих ви, за да ми помогнете да върнем усмивката на техните лица, защото те влезнаха в един такъв период, в който се позагубиха тези усмивки. Лицата им бяха тъжни, до някъде споделяха за някакви неща, но нещо куцаше. И аз опитвах сама да ги разведрявам, да направя нещо хубаво за тях, но се оказа непосилно и реших да потърся помощ от вас. Аз ти благодаря за доверието. В развълнуваното си писмо до нас Светлана ни сподели, че Донка пише невероятни стихове и есета. Другата й молба беше да подкрепим и покажем таланта на Дони. Предлагам ви сега да спрем да говорим и да оставим душата на Донка да поговори с вас. Запознайте се с 2 невероятни деца от Попово. Гарантирам ви, че след първите 30 секунди ще се гмурнете право в сърцето на слънцето и никога няма да ви се иска да си тръгнете оттам. Вижте една история за думите. С имало едно време започват приказките. Но моята приказка ще започне така. Има едно време и то е сега. Диана! Добър ден! Диана? Много ми е драго да се запознаем, Диана. Боже, добре дошли! Не може да бъде това. О, не! Боже мой,
не сте ми се обежали защо. Много ми е приятно да се запознаем, Диана. Аз съм Наталия, вие сте герои в Предай нататък. Благодаря, заповядайте. Благодаря ви. Мерси. Ехо! Здравейте! Как сте? Дони, вие сте герои в Предай нататък. Много се радвам да се запознаем. Чела съм твои неща. Знам как пишеш, знам как мислиш, знам как разсъждаваш. Искам да ти се поклоня, мила. Наистина. Ейхо! Божидар! Здравей, миличък! Ти си герой в Предай нататък. Ти и кака, и мама, и тримата сте герои в Предай нататък. Имам огромното удоволствие да се запозная с трима истински герои. Защото всеки ваш ден е героизъм. Горкаш ли много, мама? Да. Да, обичаш я много. Той е много галевен. Никога не ме оставя без целувки. И то не е веднъж. Много пъти. И се да му прекърне. А кака? И не. Иска повече. Аз обичам и двамата много. Много хубави деца сте вие двамата. С изключително красиви очи. Уникално живи, добри очи. Наистина. Аз не искам и кака да ревнува, защото я оставихме сама в другата стая. И искам да се съберем всички на едно място. Съгласен ли си да отидем оттатък? Да. Айде, Бошко. Сега ще го отнеса. Какво е това заболяване, от което страдат Дони и Божидар? Ами, води се болест на щрюмпел, което всъщност преведено на по-достъпен език е наследствена спастична параплегия или парализа. Но при тях, значи твърде малко хора в България, поне аз знам, че имат такова заболяване и не се прави достатъчно, как да кажа, не е направено достатъчно подробно изследване, предполагам, да се обхванат толкова, дали има и други хора като нас. Като при нея отначало се водеше 8 години 9 детска церебрална парализа. И заради това, нали, ние не бяхме подготвени, че може да се случи нещо друго и с Божидар. Когато... Какви бяха първите симптоми, Диана? Ако говорим за Дони, едно прекръстосване на краката и стъпване на пръсти. И оттам, нали, тя беше засегната, само крайниците й бяха засегнати. Тя не можеше само да ходи. Но иначе ръцете, говора вървяха добре. Нямаше това слюноотделяне. Всъщност слюноотделянето, което те получават, е не защото има прекалено много слюнка, защото мускулите им отказват да работят заради спазъм. И всичко това е съпроводено с едно перфектно интелектуално развитие. Тоест, вътре в тях мисловните процеси... Но са нормални. Да, нормални са. Извинявай, аз съм чела как пише дъщеря ти и смея да кажа, че не са много толкова интелигентните хора. Всъщност, това е най-така, според мен, драматичният момент в това заболяване, че интелектуалното развитие не изостава и те си дават абсолютно ясна сметка какво се случва с тялото им. Извинявайте, че водим този разговор пред вас, но... Дони е достатъчно зряла, за да го приеме това нещо. Ние сме разговаряли много пъти с нея. Да. Така че аз от нея, нали, нямам какво, не съм крила. Какви разговори водите обикновено на тази тема? Какво ти казва Дони? Ако няма нищо против да ми споделиш. Ами не, няма. Значи, това, което най-много ме заболяло и в същото време впечатлило е, че тя казва, на мен ми остана само мозъка и аз искам да го развивам.
тя иска да получава някакви знания, да се развива в област, която би могла самата за нея да е полезна и в същото време тя да е полезна на хора като нея, които са. Има интерес в областта на психологията, но... Поздравявам те! Много добър избор. И то детската психология специално. Това ми е обяснявала, че иска да помогне на деца като нея и най-вече защото вижда Божидар, че го прави не само за себе си, но и за Божидар го прави. Това ми го казал преди няколко дена, говорихме за това. Ти си победител. Когато си наумиш нещо, то трябва да се случи. Така ли се чувстваш? Твърдо ли си решена да учиш психология? Да. Искаш да помагаш на хората. И на хората като теб. С проблем в комуникацията. Ти би могла да им пишеш и да им помагаш по този начин. Някой окуражава ли те? Защото майка ти се страхува от това да учиш психология. Смята, че ще ти е много трудно. Има ли човек, който ти дава кураж и смелост? Приятелите, те ли те окуражават? Как се случи така, че татко ви не е с вас? Нашия татко е добър човек. При всички положения не мога да се изкривя душата да кажа нещо друго. Разделата беше породена от сътресението, което той не можа да понесе. Идеята да се разделим беше моята. Защото сметнах, че така ще бъде по-добре веднъж да се запазим отношенията помежду ни и да не обременяваме психологически децата. Защото когато се случи с Божидар, нали, когато му поставиха диагнозата, той тогава вече се срина психически. Как се казва мъжът? Красимир се казва. Красимир се казва. Помага ми. И когато нали, ние наскоро се разведахме всъщност, но той казваше така, аз предпочитам да съм някъде далече, да блъскам, да изпълнявам тежка физическа работа, само да не мисля за това, което всъщност става с децата. И понеже когато е тук, той много често се нажалява. Чувствителен е. Няма, нали, не мога да го така чувствителен, но той може би си е представил живота по някакъв друг начин, както и аз. Но не му беше лесно и малко се отказа да иска да се промени. Затова дали реших това така да постъпя. Предложих му, той отначало нямаше желание, но аз настоях, защото така мислех, че е по-добре. И до някъде мисля, че правилно съм постъпила, макар че ми е много трудно без него. Ти си вече достатъчно голяма, на 21 години си. Виждаш ли често майка ти да страда и да се измъчва от положението, в което сте, от здравословните ви проблеми? Защо плаче тя, когато плаче? Изпитваш ли гняв понякога? Да. Изпитвам гняв, обаче този гняв няма къде да го насоча. Няма посилка? Няма, да, защото никой не е виновен, де-факто. Хората около мен не са виновни за това, което се е случило. Казва, че това е наследствено и генетично така ми казват заболяване, лекарите, да. Но нямате подобен... Не, нямаме среща с такива хора в рода ни. Значи до трето коляно, които познавам, нито от страната на Красимир, нито от моята страна, нали, има хора, които да пазят спомена за подобно заболяване. И не знам. Ако знаеше, ако някой беше дошъл и ти беше казал преди 25 години, че ще ти се родят 2 деца с едно много рядко генетично заболяване и ще трябва да минеш по пътя, по който вървиш сега, Диана, какво решение ще да вземеш? Ако някой ме беше попитал, не знам как щях да отговоря. Не знам. Не се взема лесно такова решение, но аз просто не виждам друг отговор за себе си. Аз ги обичам. И това са твоите деца. Аз съм мечтала да имам деца. Едно, после второ. И смятам, че това е най-нормалното нещо, да остана с тях и да се грижа за тях. Значи аз нямаше да бъда щастлива, ако бях успяла някъде в кариера или нещо друго, при всички положения. Макар, че
Да, един път говорихме с баща им, той каза, моя живот е пропилян и твоя също. Значи той обвинява себе си, че ми е пропастил живота по някакъв начин, свързвайки с мен на времето. Аз му казах, не, аз не смятам, че моя живот е пропастен и провален. Аз смятам, че нещо съм направила и има смисъл от цялата тая работа. Дони, кой е върховният смисъл на живота? Можеш ли да обясниш на мама? Върховният смисъл. За какво живее човек? За Д А П Н А П Рави нещо нали? Н нещо В З За Л С В Света. За да направи нещо за света. Ти имаш ли усещането, че животът ти има смисъл? Да. Да. Чрез писането и рисуването ли се изразяваш? Там ли влагаш твоя смисъл? Ако зависеше от мен, бих говорила. Толкова думи съм събрала, искам да ги изговоря, да залея света с река от слово, за да го напоя с доброта. С какво обича да се занимава Божидар? Това, което го сварихте да прави. На какво играеше? На какво играеше? Коя е тази игра? Компютърни игри. В FIFA играе. Футболист ли си? Знам там. Ти футболист ли си? Стрелят, ама не им знам наименованието. Имаш ли си любим футболист? О, да. Байер Мюнхен. Кой беше? Мюлер ли беше? Да, даже на... Ти малко приличаш на него. Наскоро... не го знам как да кажа. Мога да кажа. Да? Наскоро имахме панер тук в града. И той си избрах на екипа на този футболист да му го купя. А ти имаш ли си някаква страст? Нещо, което много те вълнува? Музика обичаш ли да слушаш? Да. Каква музика? От българските изпълнители знам, нали, Мариана Попова и Орлин Горанов. Да, Орлин Горанов. Замислих се само. Мария Илиева също. На Графа слуша. БТР са едни от любимите. Те са толкова сладки хора. Да, БТР А Наско колко е симпатичен. Значи тя беше да си влюбена в Наско. В момента има симпатия към едно друго момче. Няма да кажа кой е. Споменах думата любов и стана земетресение. Само споменах думата любов. Кой си влюбен? Не, няма да кажем. Не. Тайна. После ще ми кажеш много женци. Нека се остане тайна. Срамуваш се, извинявай, много съм нахална. Извинявай, безобразна съм. И ти ми се смееш. Няма да ми се смееш така. Няма да ми се смееш така. И ти си влюбен. Усещам, че и ти си влюбен. Да. Красива ли е? Да. А умна ли е? Така. Мъжкият вкус. Много красива и не много умна. Перфектната жена. Добре. Сега говорим, да се досещам като че. Важното е тя да не се досети. Но тя няма да се досети, така както я описа. За какво мечтаете? Бошко, ти можеш ли да кажеш? Тя докато се опита как ти да ми кажеш с ръчички, ти можеш ли да ми кажеш? Какво мечтаеш? Д, А, Х, да ходя. Да ходиш. Научи да ходиш. Шичка сладка. Той ми каза даже тази сутрин, че сънувала, че пълзял и че вървял в училището и хората там, които били, децата са учениците му, са му се радвали и момичета са идвали и са го целували. Нали, това ми каза тая сутрин. Извинявай, че го казвам, Бошко, но той показва колко много искаш ти. Нали, Бошко, да върне това, което ще можеш. проходиш със сигурност. Щом си го решил, ще се справиш. Трябва много да упорства. Нали? Това е едното, другото, което е... Значи рехабилитацията е много голям проблем. Тук вече ме натискат и по мазола, ето много.
защото това е малък град. Имаме си център за рехабилитация и социална интеграция, но там ходим само веднъж в седмицата. Един път за единия, един път за другия. Сега ги направиха 2 пъти, но рехабилитацията е само веднъж, което е крайно недостатъчно. Нали, преди време имах там малко повече средства, плащах на една наша приятелка, идваше рехабилитаторката, тя не си считаше труда жената. И много сме им благодарни. Тогава Божидар така си върна, как да кажа, увереността, че може да проходи, защото ние го хващахме от двете странички. И той справяше тук разхождане насам натам по-малко. Но после част от средствата ни пресъхнаха, те да се каже. Това е болната ни тема. Нали, нека да каже тя какво мечтае. Кажи за какво мечтаеш ти? Ако е решила. Д, А, С, Да, Л, Ле, К, не, Ле, Г, Лет, да летя със самолет. Да летиш. Мечтаеш да летиш. Ти летиш с мисълта си. Ти имаш толкова висок полет на мисълта. Това е много по-интересният полет от полета с самолет. Аз мисля, че вие се досещате, празникът първа предстои. Ще се случат много приятни неща, защото когато предай нататък влезе в живота на някой, обикновено се случват много приятни неща. Обещавам ви, че ще се постараем много специално за вас двамата. Лили, това, което очакваме от теб е да помагаш в следващите няколко дни по време на почивката на морето на нашите герои Диана, Доника и Божидар. Голямото дете Доника е на 21 години, момиче. Божидар малкият е на 12 и двамата са изключително будни, много интелигентни деца, но се движат изключително трудно и не могат да говорят. Сега ще те запозная с тях, те вече ни чакат. Здравейте, Диана! Добре дошли! Добре заварила, Диана. Ти ни очакваш този път. Да, този път вече знам. Диди, искам да се запознаеш с Лили. Това е човека, който ще ви помага в следващата една седмица, докато сме на почивка на морето. Тя ще поеме част от грижите за твоите две деца. Запознайте се. Приятел ми е Лили, се казвам. Каквото трябва, ще дам от себе си. Много се радвам. Всичко, от което имаш нужда като отмяна, искам да повериш на нея, искам да разчиташ на нея и в следващите няколко дни, изцяло казва Лили, следващите няколко дни да се отдадеш на удоволствието и насладата от една дълго жадувана и напълно заслужена почивка. Здравей, Дони! Как си, мила? Добре? Това е Лили. Лили е наша приятелка, която пътува с нас заедно от София. Тя ще помага на Диана в грижите за вас. Заминаваме за Варна. Ах ти! Здравей, Божидаре! Радваш ли се, че отиваме във Варна? Искаш ли да видиш морето? Да тръгваме ли? Айде! Добре дошли във Варна! Как сте? Щастливи? Да. Сияете и двамата. Настаняваме ви сега в един хотел, в който всичко ви е осигурено. Пълен пансион, all inclusive, с изглед към морето. Диана, искам да разчиташ на Лили за всичко. Искам ти да си почиваш, докато сте тук. Защото това пожела
Дони. Мама да си почине. Мама да излезе от ежедневния ритъм. От рутината на ежедневието. Нали така поиска? Аз получих един имейл от Дони, която ми каза, че единствената им мечта е ти да си отдъхнеш малко от грижите за тях. Това вече наистина е тайна. Това е Извинявай, че издадох нашата малка тайна. Ще издам всички тайни, аз съм такава. Заповядайте. Морето е точно в краката ми. Харесва ли ти, Дони? Да. На те, Божидаре? Доволен ли си? Тук ще прекарате следващата седмица. Аз ви пожелавам сега да се настаните, да си починете както трябва, да се изтръскате от емоциите, които изживяваме цял ден заедно, после да отидете на една обилна вечеря, да легнете да се наспите както трябва, защото отутре започват вашите морски приключения. Морски приключения? Да. Съмняваш ли се? Леле. Съмняваш ли се, че ще има изненади? Бях забравила за момент. Супер, нали? След малко в Предай нататък. Разбрах, че твоята мечта е да изпратиш едно от твоите послания в бутилка. И точно това ще направим сега с теб. Добро утро! Ехо! Здравейте! Здравейте! Здравей, Дони! Здравей, Божидаре! По-сигурно. Здравей, Диди! Здравей. Как сте? Нямам думи. Доволни ли сте? А и още как. Храната как е? Пукнали сме се от ядене. Верно ли? Да. Вие доволни ли сте? В ресторанта уютно ли е? Божидар каза, че било царски дворец тук. Царски палат или нещо такова. Разбира се, това е вашия палат за една седмица. Днес ви чакат много изненади. Дони, това, което сме подготвили за мама след малко, е посещение на спа-салон с разкрасителни процедури. Божидаре, пляскаш ли? Аплодираш идеята. Да, ще я заведем на маникюр и педикюр, после на фризьор и гримьор, после на масаж. Какъв надпис трябва да ти сложим? Това е Диана. Бъди спокойна. Ще се познаем. Ще те познаем. А докато мама е в салона за красота, ние с вас ще отидем на кино. Аз ви предлагам да тръгваме. Готови ли сме? Той е на старт. Леле, Божидаре, вълнуваш се. Вълнуваш се, ми се струва. Се разтрепери. Айде, отивайте на кино.
Сега ще ви сложа очила, защото 3D се гледа с очила. Добре дошла в нашия спа център. Благодаря ви много. Наталия ни сподели, че имате нужда от малко релакс и почивка и ние сме ви осигурили един ден пълно спокойствие и релакс в спа центъра ни. Надявам се да ви хареса. Ще постарая да се отпусна наистина както трябва. И най-смешният момент сега. Готов ли си? Слагам ти. Удобно ли е? Знаеш колко си хубав. Добре, най-хубавото е, че мама се забавлява в това време и се разкрасява, а ние ще гледаме филм. И ще си отпочине малко, да. Блаженство. Започвам да се отпускам. Възхищава ми се на Дианка. Как има тези сили, това търпение, всичко това нещо. Абе, силна жена. Майка юнак. Едни мои приятели много често си тънаникат. Стягам багажа и дим да ме няма. Търсите известно време. Имам чувство, че в момента отсъствам от всякъде. На мен ми прави впечатление, че тя първо е много борбен човек. Аз не знам дали някой друг би се справил с нейното ежедневие. Едно хранене на децата и отделя най-малко час и половина. А това е 3 пъти на ден. Ами само това ли е? Много възпитани деца, интелигентни деца, особено Донка. Нямам думи за това дете. Ако тя може да говори малко, на всеки един човек тя би влязла под кожата. И малкия много иска приятели да има. Да гледам. Друга е. Разликата е голяма. Не съм се виждала така. Страхувам се, че ще се размаже, затова ще се постарая да не плача. В фризьорския салон се разплаках, защото се видях така, както никога не съм се виждала. Никога. Хубава бях. И знам, че това няма да се повтори скоро. Нямам тази възможност. Средства отделно, но времето, което е необходимо за една такава визия, аз го нямам. Не съжалявам за това, защото пък имам нещо много повече. Имам децата си, които ми дават най-важно. Готови ли сте да посрещнем мама? Нетърпеливи ли сте? Красива Диана!
Аз не съм Елиза. Много си хубава. Прекрасна си. Дони. Мама има маникюр, педикюр. Какво друго ти правиха? Това е чудо тук. Обаче беше много готино. Беше страхотно усещане, когато бях на стола с масажа, докато ми правиха педикюр. А педикюр никога не съм си правила. Но с години наред не се бях чувствала така облегчена и не съвсем безгрижна, но пак доста безгрижна. Тези няколко дни се почувствах като бял човек. Сега ми се струва, че назрява момента за още една изненада. Няма да ви издам каква. Няма да ви издам каква. Няма да ви издам каква. Днес е деня на изненадите. Предлагам ви да тръгваме. Доведох ви на това прекрасно място, защото искам да ви запозная с един човек. И ако трябва да съм точна, по-скоро той много иска да се запознае с вас. Сега ще ви оставя сами за малко, а когато човека се появи, вие ще го познаете. Добре. Здравей, Дони. Наско, здравей. Аз ще бъда нещо като посредник. Добре. Аз съм майката на Дони, на Божидар. Диана съм. Извинявай, че вземам думата. Няма проблем. Те имат затруднения с общуването. Разбрах. Окей. Здравей, Божидаре. Познаваш Голям ли? юнак. А? Дони, разбрах, че ти харесва това, което ние правим с БТР. Харесваш нашата музика? Да кажа. Много я харесва. Много благодаря. Голям комплимент е това за нас. Но де-факто аз от София съм тук във Варна за нещо съвсем друго. Това, което успях аз да прочета от това, което ти си писала, наистина много ми хареса и много ме трогна. За това, че един човек толкова крехък, както си ти, може да напише такива хубави неща. Наистина страхотни неща. И с ваше позволение ще прочета едно от есетата, така че да го чуе цяла България. Окей? Това е есето ти за силата на вълните и тяхното постоянство. Силата на вълните е в тяхното постоянство. Откакто се помня, морето винаги ме е вълнувало. Първата ми среща с него беше, когато съм била на 4 или 5 години. Морето все едно искаше да ме стигне с непокорните си вълни. Те сякаш се закачаха с мен и ту идваха, ту си отиваха, плискайки се по пясъка. Еладе, не можеш да ни хванеш. Сякаш ми се смееха те. Помня как исках да ги последвам, тези пенливи, солено-горчиви, непознато примамливи, сякаш живи вълни. Това е само вода, каза баща ми, само че е солена. Не се плаши. Вземе на ръце и ме отнесе навътре в морето. Искаше да ме учи да плувам, исках ясно, не можах. Просто така се получи. След време някак разбрах, просто не знам как, усетих. Имаше нещо от мене от тях. Или обратното. Сякаш себе си виждах в морето. Ето идва вълна, стаила някакво свое желание към брега. Може би иска да го промени, да го направи красив и приятен, не толкова ръбест, суров и студен. Иде ласкава, топла, галевна. Но той не променя лесно своето каменно изражение и я отблъсква. На празни усилия? Може би. Ала тя не се е отказала. Връща се, събира своите капки отново и с нови сили се люшва напред. После пак. Докъдето в непристъпния бряг се оформят красиви картини. И аз съм такава. Упорита и борбена. Вълните ми показаха как да не отстъпвам от себе си, как да се справям с проблемите, как да не спирам да следвам мечтите си, въпреки трудните и сурови неща от живота.
Алберт Айнщайн е казал, животът е като карането на колело, трябва да се движим напред, за да не загубим равновесие. Аз бих добавила да се движим напред постоянно, дори и понякога с малки стъпки, да не се отказваме и да се гмуркаме в живота, без да изпитваме страх. Само така можем да променим нещата, започвайки с мислите си и със самите себе си. И продължавайки неуморно, като вълните. И аз си представете, че съм кит, но не обикновен, а могъщ, изпълнен с енергия и позитивни мисли. Кит, който си плува насред океана и, мятайки неуморно опашката си, изпраща уникалните си вълни към брега. Вълни, които носят топлина и обич, за да направят света по-добър. Страхотно е. Страхотно е наистина. Тази среща й донесе невероятни емоции. Сигурна съм. Да, усетил го. Сбъдват се мечтите, а? Една по една. Аз мисля, че можем да сбъднем още едно малко желанице. Разбрах, че твоята мечта е да изпратиш едно от твоите послания в бутилка. И точно това ще направим сега с теб. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. И сега ще отидем тримата да метнем в морето. What a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white. Ние имаме много неща, които не оценяваме и някак се ги приемаме като даденост. Да станеш, да отидеш на разходка, да отидеш на фризьор, да си гримираш, да отидеш на концерт, богу на театър, да отидеш на морето, да се порадваш на вълните, просто дето идват, да хвърлиш бутилка в морето. Това е нещо нормално, обаче когато то ти липсва, изведнъж разбираш колко много неща имаме. И хората, които са здрави, не могат да се дадат сметка какво получиха децата през тези дни. Какъв подарък беше за тях. Тук сме, готови сме да хвърлиме посланието. Само че, преди това, понеже, както ти казах на пейката, аз съм тук специално за вас, специално за тебе, заради това, че наистина огромно впечатление ми направи това, което си написала. И затова и прочетох твоето есе пред цяла България, за да видят колко си талантлива. Имам един подарък, малък, който е, нека да кажем така, че е една малка частица от моето сърце, която ще остане заедно с тебе и се надявам да ти напомня всеки път, когато го видиш или пипнеш, просто да ти напомня за нашата среща. Тя ми казва, струва ми се, че това е сън. И аз се събуждам от него, обаче сърцето, което той подари, и напомня, че не е било сън. Много се радвам. Наистина. Много се радвам за това, че се видяхме. И сега остана да метна в бутилката. А? Бошка? Намисли си желание. Намисли си желание. Тони, и ти си намисли желание. Аз ще бъда твоята ръка. Все едно ти мяташ. Аз също искам да направя нещо с живота си. Не искам да оставя следа на разплакана майка. Искам да оставя нещо красиво. Животът е прекрасен. Колкото и страшни неща да се случват, прекрасно е. И сигурна съм, мога да се подпиша с двете ръце и вместо децата си, че те страшно обичат живота. И аз също.
I think to myself, what a wonderful Това момиче е различно и може да ви изненада със своя дух и с волята си за живот, въпреки всичко. С различното мнение и с вярата, че все пак светът може да се спаси. С любов. И ако ти си помогнал поне на един човек в труден момент, си е струвало да живееш. Така мисли тя. Дони, това са нейни думи. Посланието на една толкова светла душа към всички нас. Нека сега посрещнем заедно с много силни аплодисменти, защото те го заслужават. Донка, Божидар и тяхната майка Диана. Точно така! Изненадата и изписата на лицето ти, като всяка емоция, която изживяваш, Диана. Светлана е човека, който ни изпрати в живота ви. Добре съм заварила. Това е една картичка, която тя направи за теб. С помощта на Светлана, която си... Вярата тича пред човека, за да му прави път към доброто. Е картичката, която ми е направила Дони. Това е диска, където е картичката. Това е диска, където е картичката. Съвсем скромен подарък е, но е точно от нея. Благодаря ти много, Божко също има едни подаръци там за вас, обаче... Ама вие ме затрупахте с подаръци. На какво прилича това сега? Морската еуфория продължава. Дони се опитва да каже нещо и... Ти, кой? Наталия, така? Ти? Също? Ни? Затрупа с подаръци. О, Боже Господи! Ти си най-големия подарък, който съм получавала в живота си. Твоя дух и твоята сила, очите ти, които са пълни с толкова вяра, с толкова желание за живот. Никога, никога, никога няма да забравя срещата си с теб, Дони. Искам да го знаеш. Вземе. Ти си истинско вдъхновение, живо вдъхновение. Искам да ви помоля сега да седнем. Добре. И ти си вдъхновение. Все още сте в приповдигнатото морско настроение. Да. Аз виждам, че Божко ми носи нещо. Диана, ще ми разкажеш ли какво е това? Това са две рисунки, които участваха в една изложба и той донесе две, за да ви покаже и е избрал едната, която ще ви подари на предаването. Това е училището, което той учи. Тук вероятно учи и твоята приятелка. Ами, вероятно. Има ли такова нещо? Вероятно. Как е тя? Върви ли любовта? Я кажи. Кажи ми. Все още е тайна, вероятно. Хитруваш ти нещо с това момиче, нещо си намислил и усещам, че тя скоро ще разбере както са тръгнали нещата с тези телевизионни изяви. Това е една рисунка на един парк. Тази ли искаш да подариш на предаването? Добре. Това, което държиш, няма ли да го подадеш? Божко, благодаря ти много. Искам да ти кажа, че тези рози отиват право в сърцето ми. Защото ти и Дони заехте много сериозно място там. Докато ви чакахме в студиото,
Една от дамите в публиката ме попита как точно пише Дони. Дони пише много бавно, с помощта на мишката на компютъра, вличайки екранната клавиатура. И търси буквичките една по една, щраква върху тях и съответно те се появяват на листа на програмата. И така всъщност тя успява и да комуникира с хората, които не са толкова близко до нея и тези, които са и приятелите в интернет. Поздравявам те за всичко, което правиш. Ти си възхитителен човек. Искам да се гордееш със себе си. Моля те за това. Защото не познавам много такива хора. Искам да попитам Светлана. Светлана, ти си психолог и със сигурност си установила някаква промяна в настроението им, в светоусещането им, в настройката им, след като се върнаха от морското приключение, което им устроихме. Би ли ми описала как се чувстват те сега? Ами аз не съм имала много срещи с тях, но той не са необходими нито много срещи, нито да си психолог. Той е видимо по лицата им, че отново са озарени с усмивки, което мен ме прави много щастлива. Вашите усмивки са истински дар от Бога. Аз имам една изненада за Божко, защото забелязах, че прекарваш много време на компютъра. Забелязах, че реализираш мечтата си да играеш футбол посредством компютъра. И знам, че това за теб е огромно удоволствие. Затова си позволихме да подготвим един подарък за теб и това е един много мощен и много модерен, чисто нов лаптоп, който екипа на Предай нататък ти подарява. Лаптопът е осигурен от верига магазини Зора, на които благодарим от цялото си сърце за съпричастността и желанието им да помогнат. Благодаря специално и на госпожа Вили Гергова и персонала на хотел Марина Слънчев ден, на New Life Day Spy Кино Арена, на Лили и на всички, които направиха така, че срещата ни с Дони и Божидар на морето да остане незабравима за тях. Благодаря ви много. Вие сте част от нашия екип. Ето тук ще ти подпра чисто новия лаптоп. Кефиш ли се? Ако си мислите обаче, че това е единствената изненада, която сме ви подготвили за срещата ни в нашото студио днес, не сте прави. Защото след малко в студиото на Предай нататък ще влезе единствената, великата, неповторимата Цветана Манева, която ще добави към вашите изненади основната от тях. Здравейте, Цветана! Много благодаря, че сте тук. Това е Божко. Това е Дони. Тяхната майка Диана. Много се радвам, че виждам. И Светлана, която ми написа. Благодаря. Имало едно време, започват приказките. Но моята приказка ще започне така. Има едно време. И то е сега. Аз мога, силна съм и мога да постигна целите си. Под дяволите мога ти казвам.
и ще ги постигна. Давам ти дума. Дума на едно момиче. Дума на рицарско момиче, воювало със себе си. Затова казвам, мога. И порастват мечтите ми заедно с мен и може би ще остане ценна следа от живота ми. После и моята приказка няма да свършва. След мен ще остане словото. Моето слово. Браво, Дона! Браво! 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 Дони, това е моментът, в който с изключително вълнение ти съобщавам, че книгата, която държи в ръцете си изключителната актриса Цветана Манева, е твоята първа книга, която от този момент е на книжния пазар в България. Може ли да те? Браво! Ще останете ли до нас за момент? Да. Това са първите 50 екземпляра, с които ще си тръгнеш сега от студиото на Предай нататък. Тях ще раздадеш на свои приятели, близки, хора, които обичаш, хора, които искаш да възнаградиш с всички свои изживявания. Аз искам да подчертая, че тази книга е факт благодарение на съдействието и подкрепата на издателство изdavam.com, което подготви и отпечата тези първи 50 екземпляра, които са за теб. Ако всички вие, които ни гледате сега, искате да закупите книгата на Дони, можете да го направите онлайн, директно от линка, който ще публикуваме на нашата официална страница във Фейсбук. Много е важно да знаете, че печалбата от продажбата й ще подпомогне финансово Дони и семейството й и ще осигури така необходимите им средства за рехабилитация. В цената, с която книгата ще се продава само първия месец, е калкулирана минимална печалба, която зависи от заявките за покупка. С други думи, както е казал Мечо Пух, колкото повече, толкова повече. Вие сте на ход. Много ви благодаря. Благодаря ви. Щастлива ли си, Дони? До мен седи човекът, който ти съобщи добрата новина, човекът, който стана част от вашата история. Искам да ви попитам, госпожо Манева, какво ви казват думите на Дони? Имат ли особена сила нейните думи? Имат ли особена дълбочина? Имат мъдрост, която е много, много над годините. Вероятно е заради начина, по който тя усеща и възприема света, както и брати. И страшно съм респектирана от начина, по който те възприемат всичко около себе си и открих едно нещо, което за първи път виждам. Пулса на сърцето им е в очите им. И това ги прави много по-стойностни и по-достойни от нас. Вашата чувствителност би трябвало да ни научи на много неща, които ние вече сме забравили. Благодаря ви.